Вие сте с кралете на Airdrop-а и ето Spell Wallet, един нов проект, за който ще ви разкажа малко повече. Но преди това да ви покажа създаване на нов wallet, ето тук от бутона. Тук системата ни казва да запазим фразите, да защитим портфейла си на сигурно място, за да можем да го възстановим и да бъдем спокойни за нашите криптоактиви. Ще започнем от Welcome Bonus, виждате Climb. Вече имаме нашият бонус от 2 мана и можем да клаймнем от тук отново след еди колко си време, 3 часа и 59 минути. Тук може да вдигаме и повече да ни прави на час и така нататък. Няма да влизам в подробности. Тук имате различни интересни неща. От тук може да добавяме приятели, invite, unfriend, виждате. След като сте изгледали видеото и сте прочели информацията, която може да открие във всички мои канали, като започнем от Republic, най-новата ми SocialFi мрежа с стейкинг, знаете, тук виждате Welcome to Spell. Twitter също може да прочетете и да разгледате за проекта. Моя TikTok канал, естествено, ето тук има информация. И не на последно място, Instagram профила ми, знаете, тук има доста също и не само за този проект, но и за други. Аз бях Ванко G от ProCryptoG и кралете на Airdrop-а. Тази поредица ви показвам най-новите проекти, от които може да печелите в близко бъдеще. Желая успех на всички, добре дошли в моя екип. Регистрация в описанието и в линка на видеото, коментарите. Благодаря за вниманието. Успех желая на всички.